Здравейте хора! Здравейте хора! Днес ще реагирам едно ново видео, което е от видеята на един от мои най-добрите приятели. И сега ще гледаме как той играе Stumble Guys. Ще излезе на екраните, ако искате да играете и... Какво става, хора? И днес ще играем на един от всичките мапове. Кода сега ще излезе на екраните, ако искате да играете и вие на него. Тук ще се упражнявам горе-долу сега, горе-долу на трикове. Това е горе-долу компилацията. Блок даш. Сега правя каквото мога, в смисъл, и знам, че изглежда отвратително тъпо. О, не. Така. Така. Ще го превъртим малко натам, защото малко ми се играе на грани. Ладно, играем си малко на Stumble Guys. Така, хора, сега малко ще играем на Stumble Guys. И така. Hide меню. Така, вижте, аз имам всички герои в Stumble Guys. Ще играем с... Кой да играем с... Ще играем с... О, има Transformers! С кой да играя? О, този е много готин. То също. С кой да играя? О, хора, аз ще играя с един много як и готин скин. И това е... Ето точно. What? Аре бе! Кой да избера? Ето този. Така сега всичките емотове. Сложа...
този. О, е това. И от ходенето ще сложа точно това. Е така, хора, сега ще започнем да играем игри от Workshop. Oh my god, what? Ето. Фак. Сега ми ще трябва да играем тук. Егаци, защо не ми дава? Фак.